Здравейте на всички, които ме гледате. Здравейте, табелки. Аз съм Розбос 14. Днес продължаваме поредицата Розбос Survival. Нали знаете, че както в миналите епизоди, къщата ми беше върху морето. Да, но брат ми без да иска я изтри света. Но нищо. Аз зад кадър направих ето, само малко да заредя. Ето тази къщичка мъничка. Събрах айран. Ето виждате. Сега ще спра за малко клипа, хора. Върнах се, хора. Така. Ето тук. Ето бронята. Ето тук няколко нещица. Кой имам? Легло, печки. Тук нещо в печката да съм пропусна. Я в другата. Не. Ето тук какво има в инвентара ми. Сега ще ви покажа къщата отвън. Тук има храна. Бутонче съм направила. Ето къщата. Друго. Направих една такава ферма. Когато убих едно зомби, ми даде картоф. Мисля, че това е картофа. Не. Това е картофа, нали? Да. За какво го щупях? Още нищо не е пораснало. Ако не знаете, този ми е скина. Не знам дали знаете. Предполагам, че знаете. Така. В този епизод не съм решил точно какво да правя. Мисля да строя. Да. Това ми е решението. Ще построя втория етаж на тази моята безобидна къща. Така. Него ще е от дърво. От бяло дърво и то. От бяло дърво. Да. Така. Така. Скелет. Ага, хвани ме, не можеш ме оцели. Ага, носи точно направо. Ой, оцели ме. Къде сме? Ага, умря. Колко стрели? Една ми пусна. Добре. И лук ще си направя, обаче нямам паежина. Добре, дървенца. Ето ме виждам едно. Така. Така. Тук има още. Така. Така. Колко да сега събрах? 30. Я да видим. Няма да ми стигне. Сигурен съм. Поне още един стак трябва. Храна.
Пишете в коментарите на същото на кои игри да играя на телефон. Да. И на телефон. И значи пишете на кои игри да играя и какво да строя в Майнкрафт, защото това ще е Майнкрафт за строение, не за мини някакви диаманти там. Много такива. Стана вечер. Сега обираме това и се прибираме. Така. Зомби. Скелетонче. Ай, пусни ми лък, бе. Що не пускаш лък? Искам паяк. Има ли паяк? No. Паяк. О, зомби вилижер. Алей. Их те с зомбите. Май ми пусна нещо. Откъде? Зомби вилиджер. Откъде бе, моето момче? Ти няма да ми бърникаш. Няма да стоиш около... Какво ми пусна? Нищо. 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 И викам паяк. Добре. Защо оставях вратата отворена? Не. Интересно. Ако не влезе. Така, да видим колко имаме. О, според мен ще ме стигне за втори етаж. Колкото първия ще го направя високо. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, храна. 5 високо. А широко? Да, то пък. 8 тъп. Пътят от тук ще е така. Да направим стълби. Ето толкова. What the fuck, 9. Така, не, без това. Да сега. Трябва да го сложим. Така. Ето. Сега почваме. Две. Как може? Дали мога да сложа бокчето? Така. Две. Свърши, както винаги ще свърши. Още 3. Така. Мисля, че ще ми остане. Да знам. Фермата още нищо не е пораснало. Това е зле. Като ми свършат пържолките. Това оцеляване го направих преди 2-3 дена. И много не съм играл на него, да ви кажа. Затова още нищо нямам.
Нямам диаманти. Не съм копал много в минута. Да, ще ми остане. Готово. Тераска. В другия епизод ще направя тераската. Това беше за втория епизод. Да, ой, батерията. И да, и в другия епизод, хора, ще обзаведа на втория етаж. И ще направя тераска. Вафли, мафли, айде, чао. Да не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа, да коментирате и ако искате споделете. И кажете на ваши приятели да се абонират. И от мен ви казвам, вафли, мафли, айде, чао.